Господин Юмер, Турция също ли се връща назад? Нали чухте какво каза професор Даймов за тази вълна на връщане? Той мисля, че каза в предишния век. В Турция, ще говорим, разбира се, за изборите за Ердоган, за Екрем Имамоглу, но има ли го този, освен че залита към автокрация, към диктатура? Турция, като гледаме нейните политики напоследък, те са много тясно свързани с историческия период от края на Втората световна война. Защото точно тогава Турция остава в една безтегловност. Първо, че тогавашният лидер Инюню, Исмет Инюню, е бил много щастлив, че Хитлер не напада Турция, не нахлува в Турция. Не нахлува. И през нея, да, не нахлува и тя не участва във Втората световна война, а напада директно през северната така географска ширина. Обаче след това, разбира се, тези фактически Съветският съюз в началото подпомага кемалистката революция, но след това няма значение дали се нарича Съветски съюз или имперска Русия, царска Русия. Във външно-политически план тя има своите геополитически и геостратегически Русия. Цели. Русия, точно така. Те не се променят. И фактически точно тогава става ясно за Запада, че Турция се оказва един много жизнено важен стратегически партньор. Защото тогава значи под влиянието на съветската експанзия, вие знаете, че фактически тези световни революции навсякъде ще победите така нататък, но и в Турция се създават подобни леви организации, леви движения, амбициите са просто тя да бъде привлечена, защото целта за топлите морета никога не е била приключвана или пък забравена. Целта на Русия за излъз към топлите морета. Тогава доктрината, т.е. планът Маршал и въобще Турция, като така, както казах, в безтегловност е включена в този план Маршал да бъде... Влиза в НАТО, да, изобщо започва едно... Доктрината Труман и вече тя е точно така приета вече в 52-а за член на НАТО. А така че има връщане сега. Защо ги казвам тези неща? Защото така вие ме подсетихте за много интересна ретроспекция. Сега се случва същото с тези С-400, за които Русия винаги прави изявления след САЩ. Нали, че нямаме промяна в плановете за доставка. Това идва от Кремъл. Винаги такива изказвания, след като САЩ дават ултиматуми и пък... И какво става сега? Казвате, че това е символ на какво? На връщането на Турция къде? В безтегловността. Точно в този момент вече виждаме, че може би по-нататък ще говорим и за изборите и ще стане дума връзка... Имаме 6 минути, така че много кратко. Темата въобще... В каква геополитическа безтегловност? Точно в геополитическа и геостратегическа безтегловност, защото... Извинявайте, господин Юмер. Тоест, Турция е много развита и е по-скоро към западната цивилизация и не може да се върне към евроазиатското си минало и изостаналост, както много държави на изток от нея. Това ли е безтегловността? Ами до голяма степен може да се съглася с вас. Вижте, много правилно казвате. Турция от османско време е в Европа. Значи... Тя не може да се върне към Азия, но не може да бъде и в Европа. Не, тя винаги стремежа на Ататюрк, точно това е европеизацията, революциите. Да, обаче на... в момента това не е... Ето, дойдохме си на думата. Фактически, след като Турция става част от НАТО, вие прекрасно знаете, като изтъкнат журналист, че НАТО винаги се обвързва от членството с ценности, с демокрацията, с човешките права. Нито от едно от тези неща
неща не остана в Турция. След особено парка Гези, аз даже не съм още стигнал до опита за преврат. В парка Гези ние видяхме как бяха потушени тия протести с пълзатворен град и така. Да не се задълбочава. И се стига до 31 март, когато Ердоган загуби Истанбул и каза, сега ще правим отново изборите. Вие казахте, когато ви включих, че има могло, може и да има преднина според социологическите... Около 2% има. Но че той няма да спечели тези избори, защото Ердоган няма полза да ги прави, ако не ги спечели. Ако той не извоюва отново Истанбул, точно така. Значи, между 31 март и протестите в Гези има мегакорупционния скандал 2013 декември, 17 декември, когато четирима министри в кабинета на Ердоган, тогава премиер, бяха замесени в огромен скандал за корупция и после опита за преврат на 15 юли 2016 и сега на 31 март местните избори. Въпреки, че имаше даже червен картон, бих го нарекал, от страна на цивилизованата, проевропейската и кемалистката Турция. Значи най-големите 8 града паднаха, така да се каже, но падна крепостта. Това е Истанбул. Значи там може по няколко параграфа. Първо, Истанбул е много богат като община, който генерира ресурси за партията. Значи там никой не знае точно кой какво, как се разпорежда. Но мнозина така журналисти публикуваха своите изследвания, че общината финансира доста така щедро, да речем, фондациите на сина на президента Ердоган и така нататък. Значи, по този параграф само да сте обвързани или амбициран, няма да изпуснете Истанбул. Второ, който седне на кметското място на Истанбул, той директно вече става... министър-председателското. Това е, щях да го кажа като трето, но второто, ти кореспондираш вече с западните лидери. Вижте, до спечелването на Имамоглу, Европа главно въобще беше зарязала изборите, местните в Турция. Изведнъж откри Имамоглу. Изведнъж като спечели Имамоглу, всички почнаха да питат кой е той, откъде идва. И третото важно нещо е, че отгледаш към министър-председателството място. Точно така, ти вече ставаш лидер в обществен план, национален мащаб. Какво казвате, че Ердоган няма да остави Истанбул да бъде спечелен от Екрем Имамоглу и че ще продължава да влачи Турция към тази безтегловност, геополитическа, цивилизационна? Не го казвам, господин Дринджиев, нито от недоброжелателност ли или напротив. Аз се опитвам да правя един така обективен анализ, който се аз го построявам на базата на съвременната реалност в Турция. 96% вече от затворите са висшисти. Разбирате ли за какво става дума? Над 60 000 са вкарани в затворите. Това са 200 от тях са журналисти. Значи писателката Елиф Шафак наскоро даде интервю за BBC, в което като я питат има ли намерение да се връща в родината си, тя не смее да отговаря утвърдително. Другата писателка, Аслы Ердоган, която е в Германия, пак не смее да се връща. Така че да не изброявам. Вижте, тези режими се трансформират стъпка по стъпка. И сега, ако се вторачим в изборите в Истанбул, ние просто няма да извадим ясната картина. Тоест, процесът на преобразуване на Турция продължава. И Ердоган, президентът на Турция, няма шанса да се върне към демократичната ценност на система, тогава той трябва да падне. Добре, много ви благодаря. Това беше много важен разговор. Това беше Мехмет Юмер, главен редактор на Узор Нюс и бивш главен редактор на Вестник Заман България.